Айде, Каспис. Марти, сега ще летиш с това колело малко. Другия. Марти вече е на 6, има ново колело голямо. Газ де? Газ напред! Отка да вече? Газ! Нашия татко много обича маратонки за деца с връзки. Да си кляка и да си връзва. По няколко пъти на ден. Педалите, за да ради колелото. Айде, това кръче. Дай газ силно! Върти педалите. Напред! Напред въртиш педалите и караш. Марти, ти си забравил как се кара колело ли, бе, мамо? Ти така ще забравиш и ски как се карат. Напред върти! Напред! Сега добре ли? Ах, че хубаво върви! Контрата работи ли? Айде, тати, да това. Как е, Марти? Добре. Спирачката е добре. Всичко ли е добре? Да. След като закрихме скиорския сезон, днес откриваме сезона на колелетата. И на пролетта. Мартин се беше притеснил малко от новото колело. Трудно тръгна първия път, но вече свикна и върви много добре. Гледай напред, душичка. Тука ли искаш? Айде. Къщите гледаме това тракли. Точно така. Много си бърз. Гледай напред. Сега ще дам на майка ти да покара с тебе. Искаш ли? Тук някъде намери. Там има една пейка, ще спреш на нея. Свободна. Я да видя сега слез. Можеш ли? Я кръчето да видя. Глезотийка си, а? Браво на тебе! Айде, покажи ми сега. Искаш ли пак? Почивка ли? Много хубаво караш. Тази тротинетка май хубаво върви, а? Да, другата, където насетиха, е класна. Добре. Кой педал? Другия. Той е готов. Той е готов. Айде, дай газ. Дай газ да видя. Дай газ, браво.
Отгоре как се спускаш с пълна газ? Ами не, защото аз ти бях казала от тук да се пуснеш с пълна газ. Айде се прибираме вече. Че тия деца ми взеха здравето. Тук гледам, не изглеждаш така, ама. Моля? Много добре изглеждаш, не изглеждаш, че сте го взели. Но може би е време да се прибираме все пак и след един